Има много загадки по целия свят, както в Европа, така и в Азия, така и като цяло в целия свят. Но какво ако ви кажа, приятели, че всъщност пустините крият много мистериозни артефакти от миналото, приятели? Ако ви кажа, че всъщност са открили гигантски черепи, бихте ли ми повярвали или по-скоро не? Това е съвсем нормално, всъщност искам да ви кажа. В това видео, приятели, бихте се убедили в съвсем други концепции и вярвания. В това видео, приятели, ще научите много интересни неща, много интересни артефакти, намерени именно в пустините. А какво са намерили учените, какви артефакти, ще научите в това видео, приятели. Аз съм Айхан Инфая и добре дошли в моят YouTube канал. Ако на края на видеоклипа сте сметнали, че видеоклипът ви е бил интересен, образователен и ценен, бих се радвал за един лайк и абониране с камбанка. Желая ви приятно гледане, приятели! Днес ще ви разкажа за открития в пустинята, които са оплашили всички учени, и ще започнем с едно откритие, свързано с гигантите. В продължение на много години хората редовно откриват скелети на гиганти, а един от последните е намерен в пустинята Гоби. Смята се, че преживе съществото е можело да бъде високо до 16 метра, което е много трудно за вярване. Все още не е ясно дали точно това същество е било дори човек. Мнозина го описват като фалшификат, но какъвто и да е случаят, да се направи такъв огромен скелет и да се постави в пустинята толкова дълбоко е, меко казано, трудно. Учените все още продължават да изследват тези останки, но може да се предположи, че в монголската пустиня е открит нов вид хора, живеели преди милиони години. Дали това е добре или зле, трябва да прецените сами, но нещо странно, в същото време огромно, е открито едновременно в много пустини. Атакама, която в Чили не е изключение. Там, съвсем близо до града, археолозите са открили най-голямата праисторическа рисунка. Дължината й е надхвърляла 85 метра, а възрастта й се оценява на 3000 години. Изображението на гиганта е трудно да бъде идентифицирано. Възможно е този лъв да се види напълно само от птичи поглед. Създателите на творението, разбира се, са неизвестни. Когато става въпрос за нещо неизвестно, феновете на всички са най-параноични и излагат своите екзотични теории за него. Така, например, някои хора са убедени, че тази рисунка не е нищо друго, освен дело на извънземна раса. Твърди се, че те са дошли на Земята и са ни оставили големи тайни, които трябва да бъдат разгадани. Веднага, щом научим истинското значение на рисунката, пред нас ще се открие най-тайното и велико познание, до което трудно биха достигнали всички останали хора. Алтернативната версия също е свързана с извънземните. Тя гласи, че древните хора сами са направили тази рисунка на Земята и са искали да изобразяват извънземни, които са дошли да ги посетят. Поддръжниците на тази теория изтъкват особеностите на аморфната фигура, като например нейният размер, голямата глава и малко странната форма на тялото. Други следователи смятат друго. Те виждат тук образа на шаман, който е изобразен с торба и стрела в ръка. А още някои експерти смятат, че квадратната глава е изображение на маска на ягуар. Някои дори откриват прилика с глава на робот и че мистериозните антени, които стърчат от нея, са изображение на магически лъчи. Като цяло версиите за това откритие са наистина много, но това нищо ми подсказва, че едва ли някога човечеството ще стигне до един единствен и в същото време правилен вариант. Мистериозен монолит, така нареченият метален обект, който е открит от работниците на Департамента за обществената безопасност в Юта. По време на рутинен прелет на територията, мистериозният обект е привлякъл вниманието им съвсем случайно. И колкото и да е любопитно, инспекцията на територията се е провеждала всеки ден. Преди ден тук е нямало нищо, а сега точно в центъра на пустинята има неразбираем монолит. Този голям метален артефакт веднага е бил изпратен в лабораторията за изследване. Но какво е станало с него по-нататък, историята мълчи. Но според една от версиите, този монолит е направен от извънземен материал. Някои хора твърдят, че той е дошъл пред нас от космоса. Друга версия гласи, че тя има съвсем земен произход, но е построена преди 1000 години, по времето когато хората не са могли да създават нещо подобно чисто физически. Така или иначе, тази мистерия събира около себе си много спорове и само времето ще покаже кога те ще бъдат разрешени. Огромна фуния. За да се запознаем отблизо с следващата невероятна находка в пустинята, трябва да се преместим в Чили.
В края на краищата, през 2022 година, там се е образувала голяма кръгла карстова дупка. Диаметърът е достигнал 32 метра, а дълбочината е надхвърляла цели 200. Веднага след като това се е случило, медиите веднага са се втурнали да успокояват местните жители, обяснявайки всичко със срутването на една от мините. И най-внимателните хора обаче не са били готови да повярват на това, което им са казвали по телевизията. А сега ще ви разкажа една от теориите, които са изтекли сред масите на фона на започналите независими разследвания. Те твърдят, че са успели да открият възможни нарушения на технологията на миналото дело. Но най-важното е, че са открили и някакъв извънземен артефакт. Било е някакъв вид скала, но с извънземен происход. Бил толкова тежък, че и най-мощното оборудване не е можело да го вдигне. Вероятно е паднал тук от космоса и е предизвикал срутването на мината. Чисто техническият носител не е заблудил никого, но властите все пак са предпочели да запазят в тайна истинската причина за срутването. Знаете ли, че в арабската пустиня може да се види удивително земно изкуство под формата на две шеметно сукани спирали с обща отправна точка, разминаващи се в противоположни посоки краища. Целият този обект се състои от пясъчни конуси и фунии, които плавно увеличават размерите си с отдалечаване от центъра. Изглежда невероятно, но най-интересното е, че истинският произход на мистериозните спирали все още е неизвестен. Една от версиите гласи, че корените на този паметник водят началото си от древността, аз обаче нямам особена вяра в това. Възможно е хората преди повече от 1000 години да са построили такова нещо. Те не са разполагали с необходимите за това технологии. Много по-реалистична е теорията за съвременните строители. Твърди се, че те първо са нарисували скица на хартия, след това са я копирали върху пясък, заобличали са я с бяла вар и са изкопали дупки с помощта на багери. Дали всичко това е било полирано на ръка? А след това са построили 89 обикновени конуса. Работата е била извършена с математическа прецизност, с изчисляване буквално на всеки сантиметър от конусите и фуниите. Ето защо конструкцията успешно стои в пустинята и до днес и радва туристите със своя вид. През лятото на 2018 година група авантюристи откриват няколко странни обекта в пустинния район на провинцията Гансу в Северен Китай. Да се провери дали откритието е истинско е много просто. Трябва само да знаете точните координати и да ги въведете в Google Maps. Хората, открили това странно място, предполагат, че обектите може да са площадка за излитане на извънземни или тайна военна база, но трябва ли веднага да търсите следи от извънземна цивилизация в находката? В края на краищата, ако насочите вниманието си към центъра, ще забележите, че там има и ясни силуети на самолети, които приличат на МиГ-15. Макар че ако това наистина са те, тогава всичко ще се окаже още по-страшно, тъй като тази серия е произвеждана до края на 50-те години на миналият век. Какво правят там днес? В дискусията са се включили военни експерти и според тях това трябва да е странно военно съоръжение и доказателство за това са изхвърлените линии. Може би някога са били самолетни писти, но сега на тяхно място минава пресъхнало речно корито или пътека от подпочвени води. Окото на Сахара. Името на този гигантски обект със сигурност сте чували поне веднъж в живота си и въпреки че знаем за него от доста време, някои смятат, че необичайният обект е резултат от природна катастрофа. Други смятат, че не се е разминало без намесата на извънземни цивилизации. Съществуват и други интересни предположения, но нека да поговорим за всичко поред. Окото на Сахара или Ришат е геоложко образование с диаметър 50 км, което се намира в мавританската част на пустинята Сахара. Съдейки по възрастта на пръстените, се смята, че окото се е образувало преди около 500 милиона години, а цялата структура не е нищо друго освен резултат от ударен кратер. Въпреки че това е една от първите и в същото време основни теории, тя не се е съгласувала с плоската форма на дъното и пълната липса на скали с следи от удар. Образуването на структурата чрез вулканично изригване също изглежда много малко вероятно поради липсата на купол от изригвания на вулканичните скали. Ето защо теоретиците от всички краища на Земята решили да дадат своя принос в изследването на Ришат и предположили, че Атлантида и извънземните са замесени по някакъв начин. Според легендата, древна високо развита цивилизация е построила град във формата на кръг и се предполага, че в древността той е бил окото на Сахара. Съответно, кръговете в пустинята са останки от някогашна велика култура, която е била подложена на унищожение. Може би ще възразите, че Атлантида е морска цивилизация. Да, това е така, но в пустинята е имало и вода.
А другата по-нова теория вече гласи, че макар тези кръгове да са се образували достатъчно отдавна, по тях все още се крие нечия база или висша цивилизация, или някои от държавите, която провежда там забранени експерименти в изолация от света. Какво според вас може да изненада една обикновена гигантска скала? Камък, който се намира на високото дъно на едно езеро в пустинята на Мохаве в щата Калифорния. Тази огромна скала не е никак интересна, но както се оказва, това съвсем не е така. Не напразно. Това място дълго време е било смятано за свещено за местните индиански племена. Те са го наричали сърцето на майката земя. Освен това, те редовно са се събирали тук, за да празнуват смяната на сезоните. Въпреки че всичко това е останало в далечното минало, камъкът се свързва с невероятна история още от 20 век. Според легендата, това място е открито от немец. Той обичал разкопките и искал да види какво има под такъв голям камък. Той се е взел да копае и след няколко часа се е натъкнал на идеално гладки тунели, простиращи се някъде под земята. Те явно имали извънземен произход и водили до странна врата, проходът през която е бил затворен. И ако продължим да вярваме на тази история, героят на историята е взел динамит, взривил е тази врата и е видял истински извънземни. Окуражен от находката си, немецът разказал на властите, но те са го приели за луд. Но това, което винаги остава на своето място, независимо от всичко, са тези странни лилави топки. Те са намерени насред пустинята в щата Аризона, САЩ. Млада двойка изляза на разходка и случайно забелязва нещо блестящо отпред. Приближавайки се, те са били изненадани, тъй като пред тях е имало разпръснати странни топки. Известните журналисти проучили находката и се е оказало, че лепкавите топчета са пълни с вода и външно приличат на стъклени топчета, но всъщност те са били меки и от тях при стискване е изтичала течност. Но какво е било това чудо? От научният свят са изказани няколко теории. Първата гласи, че ако тези предмети наистина са били създадени от природата, то пред нас може да се намира слузеста плесен или различни гъбички. Друга част от експертите смятат друго. Те са сигурни, че това са декоративни манисти, така наречените малки цветни топчета, които се пълнят с вода и се използват за овлажняване на растенията. Но как тогава 1000 от тези топчета са се озовали насред пустинята? Все още никой не е дал отговор на този въпрос. Съществува и трета версия, по-мистична. Предполага се, че пред нас са яйцата на представителите на извънземна цивилизация, които са искали да оставят бебетата си на земята. Това е интересна теория. Към коя теория клоните вие, приятели? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Колко от тези находки ги знаехте и колко не, бих се радвал да споделите вашето мнение долу в коментарите. Предполагам, че знаете, приятели, отговарям на всеки един коментар, за мен това е удоволствие. Ако сте сметнали видеоклипа за интересен, образователен, бих се радвал за един лайк и абониране с камбанка. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа от мен, приятели. Чао и до скоро!